Като в зимна приказка попадаме, когато дойдем в зоопарка, освен животните, тук можем да видим много интересни скулптурни фигури от дърво. Идват ли посетителите сега зимата? Ами всъщност това е един повод да ги призова да дойдат, защото всеки един сезон определено си има чар и тук при нас, както и вие споменахте, наистина една зимна приказка в момента. Парка е красив, а животни, които да се видят, винаги има. Само папагалите и кенгурата отчасти са прибрани. Разбира се, всяко едно животно си има възможност да се прибере на закрито, така че те си имат избора. Но да, посетителите идват и всъщност един много добър начин да ни подкрепят посетителите, особено тези, които обичат по-често да идват сред природата, е да си закупят своята семейна карта, която е напълно на допустима цена, а всъщност дава така на цялото семейство една възможност, когато им скимне, така да се каже, да дойдат. Каква е картата? За колко време? На каква стойност? До края на календарната година е картата и е на стойност от 55 лева, като това е за до 4-членно семейство. Смятам, че е напълно допустимо. Буквално, ако едно семейство дойде 4 или 5 пъти в годината, те вече са си избили картата. Буквално, нали, ясно е, че те могат да идват всеки ден, ако пожелаят. И това е благотворителност в края на сметка. Да, по този начин подпомагат нашите услуги, защото по различен начин така се осчетоводяват дори посещенията от услугите. И смятам, че е добър начин да ни подкрепят. Кой се грижи за животните? Сигурно никак не е лесно. Едни герои се грижат за животните. С огромни благодарности съм към екипа ни, защото имахме така трудна година миналата година. Загубихме един от нашите гледачи, друг пък се разболя тежко и всъщност успяват въпреки това да държат нивото, което сме установили, като хигиена, като грижи за животните, като наблюдение. Така че не е лесно. При нас няма значение дали вали сняг, дали вее, дали има урагани. Тези хора трябва да са навън и животните ги чакат. Без значение събота или неделя, те трябва да бъдат на работа и да могат да насмогват на всички наши обитатели. Колко години вече сте в зоопарка? Ами сега започнах пета година. Направих 4 юли месец 22-а година. Гледате ли навън? Гледам винаги навън, но как да кажа, по-скоро отвътре навън. Не съжалявате, че сте тук, нали? Не, в никакъв случай не съжалявам. Опита, който придобих, е много ценен, много важен. Смятам, че имам още много какво да дам тук на зооцентъра. Надявам се да продължаваме съвместна работа с другите общински предприятия, с администрацията на община град Добрич. И нещата не се получават, защото аз не го правя за себе си, това е абсолютно на всеки един гражданин или гост на град Добрич и мястото много си заслужава, има потенциал, така че аз съм уверен, че има още много какво да се направи, да се развива.